Дойде последният ти час, Лаура. Най-сетне си отмъстих, проклетнице. Лаура? Чудесно. Ще убия с един удар 2 заека. Роксана? Да, наркоманки, аз съм. Какво става? Нищо, успокой се. На такива места е така. Викове, стонове, обесени. Не. Стори ми се, че е Химена. Да вървим. Хайде. Нещо става, Офелия. Да идем да видим. Добре. С какво удоволствие ще те убия, легло? Защо уби майка ми? Светът нищо не загуби. Химена! Не се приближавай или ще убия. Ще я убия. Не се приближавай. Не се приближавайте. Лаура? Не се доближавай. Долу оръжията. Моля те. Не оставяйте да избяга, Роберто. Не се доближавайте, ще убия. Какво става? Лаура? Лаура? Коя е тази жена тогава? Моника! Моника! Моника е със същия костюм като Лаура. Линейка! Викнете линейка! Мръсна убийца! Ще те удуша! Мръсна убийца! Не те, Роберто, спри, не я убивай! Моля те! Ще отмъстя за мама и за Алехандра! Проклета да си! Роберто, чуй ме! Ти не си убиец! Роксана трябва да си плати най-сетне! Ще си плати за всичко! Чуваш ли? Роберто, пусни я, остави я на полицията, Роберто! Не си заслужава! Ще остане до края на живота си в затвора! Малко е да стои в затвора! Скъпи, не дей, моля те! Малко е! Не я убивай, моля те! Успокой се, Роберто, успокой се! Пусни я! Пусни я, Роберто! Верансио! Да, господине. Предайте я на полицията. Трябваше да ме убиеш, нещастнико. Затворът няма да ме спре. Няма. Ще си отмъстя. Ще си отмъстя на всички. Ще си отмъстя.